Хора, излезе нова колекция, както ще показваме как ние двете се гримираме. Тя тук сега гледа как се гримира. Сега да показваме една нова колекция. Тя излезе. Бързо да вземете, вървете в магазините да търсите, много яка. Вижте каква, просто пипнете това, колко е мекичко. Пака пипни го отгоре. Много е мекичко. Само гад го пипнеш е много мекичко. Гад го пипнеш е много меко всъщност. Дайте ga далечко малко. О, и новите гъбички. Мама вече се гримира с една от тях. Ето. Аз? И дай, ти вече са. Не, аз се гримирах и с другата, с фондите. Да. Дай ми я. Дай ми я. Вече. Много са яки. И четката просто си прохожда с ето. Да подредим хубавите гъбички. Напишете долу в коментарите кой ви е любимия цвят. Тано, како на тебе, кой ти е любимия? Ембо. На те? На мен всичките. Черно, бяло, всякакво кафяво. Защото моята коса е кафява и твоята е черна. То не е хубаво даже да се бъде. Къде остава четката? Защо винаги я оставаш там? Ох, боже, много е мекичка. Иди се вложа от някакво ендотено. Хей, фръпата! Вземи го. Оле, божечки, много е мекичко. Много е мекичко, направо ти се спи от него. Ама той е за тук да се слагаш. Я ми дай едно червено. Дай ми. Чакай малко, няма червени червила. И чакайте за мен. Хора, ето. Е, това е червено. Влагате се тук. Чакайте. И размазвате.